Благодарим. И аз благодаря. А сега Цвети Янева да отправи пожелание към младото семейство. Горчиво! Горчиво! Пожелавам им все така да се обичат, защото аз съм ги виждала и знам, че много се обичат. Да се радват на бебенцето, което ще се роди съвсем скоро. И разбирателство им пожелавам, това е най-важното. Да са приятели още много дълги години. Вики, преди малко пред нашата камера за първи път сподели, че чакат бебенце, момченце. Какви съвети ти би им дала като скорошна майка? Ами много съм скорошна, не съм още за съвети. В момента и аз се лутам, опитвам се да дам най-доброто на бебето, но... На колко стара бебе? На 2 месеца. Живо и здраво. И така, все още се уча. Кое ти е най-трудно? Сменяне на памперси, правене на млека или... Не мисля, че има жена, на която да е трудно това нещо, да сменя памперси. Най-трудно може би е кърменето в момента, защото е под часове и това е уморително. Жените, които са кърмили, знаят. И сега ще бързаш ли от сватбата директно вкъщи? Ами, да. Но мисля малко да се позабавлявам днеска. Има ли кой да ти помага? Майка ти, предполагаме, вкъщи майка, сега. Майка ми е тук на сватбата, но имам жени, които ми помагат. Ти?